Добър ден, драги зрители, предавам от централата на GD Bob. Аз съм Джони Деп. Стига де! Здравейте, вие сте Слави Станови. Той смята да спази обещанието, което даде преди дни в ефира на BTV. И си забравя текста. Дъщеря е на сина на баронесата Марк Тачър и първата му съпруга, американката Даян Бъргъртов. Сгриш. В изключително драматичен двубой. Може да се представи! Усеих се, че съм рая кажа човек. Здравейте, тези. Да, здравейте. Не се кара на фотоапарата. Готвяне на фалшиви документи за самоличност. Бързо, тук вече спри. Е новият стар шампион в Еврохолд, Балканска лига. В драматичен финал. Разберем дали след разкритията за скандални нерегламентирани подслушвания в МВР. Здравейте и в изключително драматичен двубой Левски отстъпи на Галил Гилбоа с... Между това с колко? Говорител на спец полицайите съобщи, че е при акция, където са задържани група за фалшификация на документи. Гимназия в Далас и е дъщеря на сина на баронесата Марк Тачър и първата му съпруга. Много слаба последна четвърт... Чачи го само. Много слаба последна четвърт лиши възпитаницата Константин Папазов от трофей. 17 секунди преди края на резултата. Последна четвърт лиши възпитаницата Константин Папазов от трофей. Айде се с това как вече! Излезне и съобщи пред медиите, че в хода на акцията е претърсено жилище на територията на столицата, където са открити преносим компютър, 2 ламинатора, 2 принтера, 4 флаш памети. Как се смеят зад мен? От мястото на събитието предава наш репортер. Хоризонт, нашия репортер Деяна Зайкова отиде да потърси за коментар вице-премиера на кабинета Борисов. Нека да видим какво отговори Деяна. И нерви не са достигнали на неговият отбор.